Аре, снимайте вече. Хора, сега пак се завръщам и Втори сме епизод. по-развити. Втори епизод. По-развити. Малко. Аз какво се намятам като прави гащи? То се умята наистина като правим гащи. Има и сега ще направя, но ние ще имам шартна с двойка. Аз нямам никаква броня, хора. Да, То се развиткат. Тото аз играя повече с сървъра. Да, ти да осветяваш. Да. Къде ги? Там бе за теб. Колко? Тук съм осветил. Грешната страна. Да открием едни диаманти. Да, открихме. Още диаманти. Открихме. Айрон. Къде? Сторим се на Айрон. Що не снимате в Hero Не ми се игра Hero Zero. После може да снимам на Hypixel. Абе, Сори, мотори. взема едно. Ария е там. В горки. Въправдям със силче. Има ли? О, цикве. Цикви, взимай да си направим арен голем. Вайки. Не, първата клапка. Ами то не трябва само една макарен. Не, аз взимам повече. Те са се сгушили. Защото тиквите са харесва. И да има Това фаяс. не държи се тиква на главата. Не може. Не може. Ето, Или три глава. Ар някъде. Яйце, не мога. Яйцето не го прави сега, не го чупя. По-късно. Супер го. Стига не. Той с ръката удари. С ръката дареха. О, тук е пещера. Не, това е Той Спарта. има само една пълна. Ела някъде. Не мога вече скоча. Това ще е. За Спарта. Къде? На 13-та оставих, че. Стига де. Какво направи, че имам шартна с двойка? Той не беше минал без диската удар. Сега ще правя шартна с тройка. Ай, чупим енчантинга си. Не чупи. След малко бе. Смайт. Аз ще си комбинирам двата меча. Ей, Не смайт, бе. Да, пак може да се бъде. Не бе, иска. шарпни си едно и смайт едно. Имаш ли айрон? Не. Мамко му. О, това левела ми трябва. Мамко му. Я спра на пауза малко. Сега ще се върнем, хора.